Здравейте, казвам се Иванка. Рахнева ми е фамилията и съм родена в България. Какво искам да споделя за това, което Светлана помоли, как аз играя? Ами, както мога, максимално. Тоест, използвам всяка възможност, която ми се предостави, ходя си в страховете, моля, когато искам нещо, смирявам се, когато ми е необходимо, притихвам, просто присъствам, ако е нужно. Изведнъж разбрах и осъзнах, че вече абсолютно няма никакво значение кой стои срещу мен. Тоест, социален статус, образование, пол, възраст, професия, възгледи, вяра в каквото и да е, каквито ще да е, предпочитания, външен вид и така нататък, националност, прочее. Всичко това ми отпадна като програма и просто виждам същността, светлината на съществото, т.е. виждам източника в него. И когато аз притихна в себе си истински, тогава виждам нещото в неговото живо състояние, такова каквото е, и ние можем просто да бъдем тук и сега, да комуникираме, да сме истински, да сме автентични заедно в момента. И осъзнах, че една от силите ми е това просто да оставя човека срещу мен да бъде такъв какъвто е, да се прояви, да се изяви, и особено когато той усети, че аз виждам неговото истинско аз, че аз виждам отвъд или просто го оставям да е такъв какъвто е, той тогава се отпуска, тогава е себе си, тогава е автентичен, тогава е по-способен да се промени. И така играя аз напоследък, без какъвто и да е авторитет. Само съм си мечтала да общувам с хора като вас, толкова духовно извисени, и съм щастлива и благодарна, че вие ме приемате и ме приемате такава каквато съм. Това ми е било заветна мечта от малко дете. Просто да бъда приета такава каквато съм. И аз си ви обичам, и ви станахте едно семейство за мен. И във всеки човек виждам и едната страна, и другата страна, и вече използвам всичко налично като инструмент, което знам, за да мога да се издигам духовно, но не го използвам в този смисъл да го използвам и да го захвърля, а в смисъла да го използвам с уважение и аз да му дам любов на това нещо, да му дам от себе си, да дам сърцето си, да дам това, което знам. И различно е, пак казвам, дали ще си премълча за нещо, дали ще кажа какво искам. Просто дали ще върви, ще се смея от нищото, вече без абсолютно каквито и да е притеснения. Щастлива съм, изразявам си го. Не ми е важно някой друг да ме оценява, не ми е важно да се показвам пред другите. Просто в момента щастието си е за мен, осъзнаването си е за мен. И да, всичко е живо. Наистина пространството е живо. Живо е. Вървя, виждам някакви цифри, виждам надпис, чувам някакви слова, виждам поглед някакъв, усещам някакво присъствие, затихвам така в себе си. Сама си търся възможността и тя идва. Давам намерение и то се връща.
изобщо качените песни, групата на Светлана. Общувам с невероятно много хора и а, в смисъл такъв, освен тук в България, говорим на ниво а, по-дух, да кажем, по-отворени по тези теми, с много руснаци, което за мен е било м- като мечта. На мен ми е било мечта да си общувам с хора, които са в тази насоченост, са по-освободени. И много съм щастлива, че сме заедно. Много. И намерих в ваше лице просто наистина това семейство, което ме приема и подкрепя такава каквато съм. Радвам се и съм щастлива, че мога да давам безусловна любов, мога да приемам безусловна любов. И както казах по време на живото предаване в понеделник вечер в групата на Светлана, винаги съм искала, защото съм си мислила, и то е така, че парите са някаква помощ и то е така. Но сега си давам сметка, че моята сила е в това просто да съм. И хората го усещат и те са. И някак си точно това влияние на тази енергия, този красив енергообмен а, ми е сила. И те други неща са ми сила. Това е едно от нещата, които мога да давам, да кажем, без да ми коства кой знае какви усилия. И това на мен ми помогна много да си пречупя егото и, и ми помага да си пречупвам егото. Самото отихване в мен самата концентрация в мен самата чисти. Просто изчиства. И да, аз се чувствам едно с всичко. Да. Все още не съм заземила и осъзнала, т.е. не съм интегрирала на цяло тези енергии, защото имаше дни, в които буквално на ден по 20 осъзнавания, по 30 и аз не знаех какво става. Аз усещах как в мозъка ми се образуват нови невронни връзки. Аз го чувствах. И толкова много чувства, толкова различни чувства, толкова много прилив на енергия. Аз до преди известно време, всъщност аз не осъзнавах какво става. И си мислех всякакви глупости. Обаче се оказа, че когато човек душата си търси, тя ще си намери. Благодарна съм за всяка среща, за всяка дума. Нищо не бих променила от това, от пътя до тук, за да стигна до тук. И от тук насетне си пожелавам още разширение, още щастие, още свобода. Пожелавам го и на всички вас от сърце. Здраве, любов, щастие, да сме на себе си, да сме концентрирани в себе си, да присъстваме, да сме щастливи заедно. Благодаря ви, обичам ви.